Джудо е японско бойно изкуство с вековни традиции и почетно място в олимпийското движение. Базирано върху принципа за ефективно използване на енергията за лично развитие и всеобщ просперитет, днес повече от 100 милиона души в цял свят преоткриват философията му. Не само като спорт, но и като житейски мироглед. Шун Джудо Клуб е създаден през 2004 година от хора, вярващи, че бойното изкуство е полезно за обществото. Понастоящем клубът обединява групи за деца, възрастни, начинаещи, напреднали и елитни спортисти. В детска и юношеска възраст джудото развива цялото тяло, но по-важният и ценен елемент е социалният опит, който дава на децата. Залата отразява реалния живот, но бялото кимоно прави всички равни. Отличава ги единствено от цветът на колана. Дали ще напреднат, зависи изцяло от тях. Ако не се стараят и не са внимателни, няма да спечелят по-висок колан, няма да станат по-силни. Всичко в залата е изключително динамично. Различни ситуации, различни чувства, но винаги с конкретни цели, конкретни трудности и предизвикателства, които трябва да решат сами по най-бързия начин. Така децата неусетно научават уроци, полезни за цял живот. Сред тях и най-важните – как да работят и как да общуват. Основната ни цел е не само да ги учим на умения, а да им създадем среда, от която да излязат като балансирани личности, да ги превърнем в деликатни и толерантни хора. Джудото е сред най-развитите спортове в цял свят. На световни първенства участват над 180 държави, масивни федерации с много професионалисти. Всяка категория в международната ранглиста има по 200-300 състезатели, които участват в редица турнири Гран-при, Гран-члем, Мастърс. Ние работим за да осигурим среда и да дадем възможност на тези, които вярват и са отдадени на джудото, да станат най-добрите в света. Шампионът винаги е един, но зад него стои отбор, семейство, приятели, съпричастни хора, които помагат. Това е държавата, която ние представяме. В най-трудните моменти спортистите успяват да продължат заради хората зад себе си и всички са горди от победите, защото успехът е общ. Нашите момчета и момичета са талантливи и са способни да постигат големи успехи, да са сред най-добрите в света, а някои от тях вече са го доказали. На състезание никой не те пита имаш ли всичко необходимо, добре ли се чувстваш и така нататък. Единственият отговор са победите и успехите. Спортният резултат е съвкупност от редица детайли, понякога и късмет. Но с начина си на мислене, нашите спортисти са пример за успешни хора и са вдъхновение за онези, които преследват мечтите си. Близо 13 години след създаването си, Шун Джудо Клуб е средище, което функционира по нов начин с различна мотивация. Основата е положена, а с нея и правилната посока, в която да работим и да влагаме усилията си. Ще станат ли нашите деца следващите олимпийски или световни шампиони, или житейският им път ще поеме в друга посока, не знаем. Но сме сигурни, че какъвто и път да поемат, дълбоко в себе си ще намерят начин да се справят. И всеки ден ще дават най-доброто от себе си за своето и общото щастие.